Бачите се като голям си. Браво! Се така ли работиш с тебе в тази къща? Хубаво, че и той да върша работата, иначе. Айде, отваря ги. Чакай. Мама ще дойде да ти помага, ей. Майка ти сега ще помогне. Ти видя ли го? Хареса ли ти, мама? Да. Ти каза ли благодаря на дядо Коледа? Да. Ами целувка даде ли му? Айде, помогай на Коледа. О, мерси много, слушайте, момченце. Я трябва да си вземеш едни чорапи и оставите ги. Чакай си. Айде отваряй вече. О, дядо Коледа ти е взели да го опаковали много тежко. Чак от сега да е полюс го носа този подарък. Само на послушните деца. Как е, мама? Харесва ли ти? Да. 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 Ти вчера на татко си подарък купи ли, момченце? Да купи на баща си подарък. Ми дядо Коледа, че си дето правиш подаръците и ги носиш. Ние как да купуваме подарък? Но той дядо Коледа забравя, мама. За татко ти подарък няма. Той дядо Коледа забравя, като ми е сам. О, аз съм забравил. Една топчица. там отдолу. Хайде, топчица. Там. Не бе, мамо. Тос. Не бе, мамо. Дай на дядо Коледа да прочете копишето, като той забравя. Благодаря ви много. Какво е той? О, за баща ти. Да. О, чакай да видим какво сте му донесли на баща ти. Чакай да видим какво става. Дядо Коледа, не помниш ли какво носиш, бе? Видя до Коледа стар, забравя. Охо! Мерси много! Много благодари! Моля. Той баща ти много благодари, ще му изнесе за фабриката. Благодари ми! От него е. Айде. На майка му? На майка му забравихме тази година. Като всяка година. Ще направим нещо, ще направим.